Добре, добре, удари си шамар, можеш ли? Какво каза Белчо? Можеш ли да си удариш шамар? Абе, нещо не мога, ама... Виж, как е така? Искаш ли още сок? Това не е сок, това е уиски. Сега искам да мислиш за баба си, гола, докато си бъркаш в окото. Да, добре, ще си мисля за баба си, гола, да. Ти си голям педера? Да, знам. Абис. Адис, най-ли Адис? Адис. Да нямате правит Азис. По-гейско, моля. Аха, голям сте гей. Ще ти го вкарам къза. Лили Иванова? Знаете ли Лили Иванова? Да, дъртата чанта. Ето. Да се върна на по-гейската, моля ти.